започваме празника. От традиция след малко ще излеза да запалите всички свещи от мен. Бъдете внимателни, особено тези, които имат пред себе си други хора, и пазете се един друг да не се запали косите или дрехите, защото не само ще замиришем приятно, но и не е хубаво на Великден, дрехите и нещо да стане с нас. Пожелавам ви внимание, здраве и радост да можем да служим службата. Искам всички да излезат от храма, след мен да запалим свещица, за да можем вънка всички да се радваме, като кажем Христос възкресе, чуем Евангелието за възкресението, как е станало, и сетне ще влеземе пак вътре. Благословен Бог наш, сега ни Христо во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю небесен, усвещени души и занижени деси, сега изпълняй се Божите върви, и живни подарки на любви и вселисие. На Великден честитя ви най-светлия празник на празниците и вседушевно ви благопожелавам крепко здраве, мъдрост, сила и най-вече радостта на Великдена